Ще връчи господин Борис Янков, технически директор на Автомотор корпорация и син на един от основателите на Левски. Аплодисменти! Трето място Ивайло Григоров от Софийска гимназия по строителство, архитектура и геодезия Христо Ботев. Второ място Иван Младенов, отново от Софийска гимназия по строителство, архитектура и геодезия Христо Ботев. Много бягат и от тази гимназия. Много са бързи. Ако така бързо стоят, не знам какво ще стане. Номер 1. Денис Миленков, 130 училище. Аплодирайте го! Къде сте 130?